Здравейте, уважаеми зрители! Започва час по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. Темата на това предаване е за агонията на македонизма. Македонизма на ръба на колапса. Може би на някого това звучи твърде така пресилено, може би звучи като някакво нещо минало бъдеще неосъществимо, ако съществува така категория, но реално погледнато при един трезв анализ на ситуацията в едноотробната ни република Вардарска Македония, нещата никак не изглеждат добре. Самия македонизъм пък изглежда наистина в криза и в пълна безизходица и безпътица. И той води до някои много опасни... Неговата агония може да доведе до някои много опасни последици не само за Македония, но и за България, въобще за световното българско пространство, тъй като става дума за една жива част от нашия народ, за 1 400 000 души. Ако сметнем тъй наречената македонска диаспора по света, всъщност става дума за една много голяма част от днешния български народ. Независимо дали тези хора се чувстват българи, дали се чувстват българо-македонци, както е в Канада и Щатите, една голяма част от тях, или пък да речем са облъчени от черната магия на македонизма и се чувстват някакви други, но така или иначе става дума за хора като нас. За хора с нашата кръв, с нашите гени, с нашия език, макар и в неговия диалектен, по някакъв начин нормиран вариант. Става дума наистина за час по България, макар че този час по България ще бъде посветен на Македония, на голямата тема, на голямата болка Македония. За да поговорим за Македония, естествено, мой гост е един човек, който вие много добре познавате. Това е известният македонски писател и български писател, мога да кажа с пълно основание, Младен Сърбиновски. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на вашите зрители. Мило ми е, що съм повторно във вашето предаване. Не е повторно, мисля, че е поредно гостуване. Да, много пъти съм гостувал со најголемо задоволство. Това е место кај што можам навистина да ги кажам своите идеи и она што в Македонија за жал на сите, како што викаат всушност и самите македонисти за жал, когато фалсификуват, тие каза за жал се. За жал тие биле българи, за жал. Да, всичко е но сега за и јас морам да кажам за жал пред се на тях. Кога не би било за жал само на тях, да не е народот во тоа вовлечен, би било многу смешно. Но сега многу е ставен влогот самата држава за тие нивни игри, фалсификати и несериозности што се случува повеќе десетици години. Сега ние ще преминем към конкретни въпроси. Те са много. Не знам дали ще можем да изчерпим всичко в този час. След около месец ще видите още едно предаване с Младен Сърбиновски, където ще стане дума повече за литературата и за изкуството. Но тук ще се посветим на по-актуални и злободневни въпроси. Някои от тях имат пряко отношение към съдбата и на Република България. Не казвам нищо пресилено. В съседните до нас пространства, не само в Македония, но и в Албания, и в Косово, в главите на някои политици се въртят някакви странни конструкции. Аз съм сигурен, че една голяма част, да не кажа 99,99% от българската публика, няма да може да реагира на Алмако по никакъв начин. Какво значи Алмако? Ще разберете какво значи. А някои от вас, по-досетливите, вероятно вече са разшифровали тази абревиатура, тази конструкция. Албания, Македония, Косово. Тоест, може да се роди една нова държава, която в крайна сметка ще попари както надеждите на всички македонски българи за справедливост, така ще може да разбуни балканския кошер до състояние на неузнаваемост, независимо дали тя се маскира под едни или други благовидни предлози. Но такива сили има. Аз не съм забелязал българската аналитична мисъл, било политическа, журналистическа, било на нашите специалисти по дипломация, въобще да дискутира подобна възможност. А тя не е нещо, което да не ни засяга. Тя не засяга много повече, отколкото редица процеси в цялото земно кълбо, за които ние имаме наблюдатели. За Македония обаче ние наблюдатели реално погледнато нямаме. Това, между другото, в едно есе на професор Иван Кочев на времето в една статия се казваше, че македонския въпрос е краха на българската политология, неразбирането на този въпрос. Така че тук ще използваме гостуването на Младен Сърбиновски, за да разгледаме някои такива въпроси, които не са чисто исторически, но те са свързани с историята, свързани с психологията, с народопсихологията на Балканите, с много неща. Но преди да преминем към тези сериозни теми, на мен ми е много приятно да ви съобщя една новина. Мисля, че за първи път я чувате в българското информационно пространство. Благоевградския университет, Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград и неговия филологически факултет и неговия декан, доцент доктор Антони Стоилов, заслужават наистина едно огромно благодаря от мое име, от името на всички честни българи, надявам се да мога да говоря от тяхно име. Именно Благоевградския университет, или както официално той се нарича много точно Югозападен университет Неофит Рилски,
изпраща ето това писмо до Младен Сърбиновски. Сега ще ви прочета няколко пасажа от него. В него се съобщава следната много хубава новина. Уважаеми господин Сърбиновски, с удоволствие ви информирам, че по предложение на Филологическия факултет на Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград, Академическия съвет на заседание от 20 юни 2012 година взе решение на основание член 54 от Правилника за устройството и дейността на университета да ви присъди почетното звание доктор Хонорис Кауза на Югозападния университет Неофит Рилски. Честито, Младене! Мисля, че това беше едно достойно действие на българската интелигенция, на българската академична наука, в лицето в случая на нашите колеги от Благоевград. Нашия университет в Велико Търново, Свети Кирил и Методий, чието преподавател съм и аз, също си имаме своите връзки и тук мога да кажа така, че изпитвам известна благородна завист, че не изпревариха колегите от Благоевград. Но... Ви благодарам и аз на сите вас от академските среди. Се разбира първо на филологическиот факултет. Разбира се, да. Чудесна новина е това. Да, тоа е голема новина за мене, на човекот кој што е во потполна темнина во културниот живот во Македонија, но тој субверзивно работи. Неговите книги се многу читани в Македонија. Това е едно признание за българската идея в твое лице. Ви благодарам за ова, а се разбира Великотърновскиот факултет беше тој што мене ми пушти рака во некои многу тешки за мене екзистенцијални моменти. И ние си продолжаваме. Ти си абсолютно наш човек, тъй че... Сигурно ваш човек. Но вече си човек и на Благоевград, което е много хубаво. Благодарам на сите и всушност јас сум човек и на сите читатели кои ме читат. Разбира се, на първо място на читателите. Тоа ми е најголемата радост што мојата книга е меѓу најчитаните и најпродаваните книги, нели, в Българија. Става дума за романа Шашма. Ето изданието му в Скопие, ето неговото търновско издание. Това големия формат е на университетското издателство Свети Кирил и Методий Велико Търново. Надявам се, че издателството на Югозападния университет ще издаде на литературен български някои от тези многобройни книги, които са пред мене. И кои ги нема тука. И някои, които ги няма тука. И последната книга, за която ще се спрем така също накратко, това е романа за майка Тереза. Това е последната творба на Младен Сърбиновски, която прави чест както на македонската, на българската, така и изобщо на балканската литература, ако съществува такава, тъй като става дума за, наистина, и може би на литературата изобщо, тъй като майка Тереза е една универсална личност. Сега още няколко минути ти давам думата повече. Една от книгите на Младен Сърбиновски е тази. Тя е издадена от едно частно издателство в София. Тук голяма заслуга има доцент Желев от Университета за национално и световно стопанство за македониските работи. Сега, паралелно с нея ви показвам един документ на фондация Манфред Вернер, написан пак от хора, които се вълнуват от темата. Това са професор Любомир Иванов и други специалисти. Това е така българската политика към Македония. Един документ, който е... Тази книжка беше някъде от преди 2-3 години. Сега, разбира се, тази книга си има своите достоинства. Аз нищо лошо не искам да кажа за нея, но виждате, че се прави от частни фондации, от свободни, така да се каже, мислители. Ето е книгата на Младен Сърбиновски. Тя всъщност е другия прочит на същия проблем и то от гледна точка на човек, който живее в Македония, а не от гледна точка на София или на Брюксел или някой друг. Така че темите, които ще засегнем с Младен Сърбиновски, а специално за македониските работи, тя не е само отговор на прочутата за жалост, за жал, както казват в Македония, книжка на Кръстен Бисирков. Тя е на практика един наръчник в дебрите на съвременния македонизъм и неговите лабиринти от невежество, от омраза, да. От кој не можеме да се спасиме. Да се спасим, да. Меѓутоа, ние полека, може би како хора, не можеме да се спасиме, но овој ужасен крај што му го подготвуваат на македонизмот за пикање во така наречената Алмако, само е доказ колку беше жесток и колку беше непромислен тој македонизам. И целият режим на управление, който всъщност не си е отишъл реално погледнато. Той не е отишъл, меѓутоа чувствува дека нема излез. Знаете, няма изход, да ги погледнете тие горди македонисти, тие од кои не се срамеа од своите зла што ги правеа, сега се наведнати како таванот да им е спуштен на главата. Между другото, аз като чета и като слушам това, което се говори, особено по отношение на България, значи македонската преса не намира просто никакъв промеждутък, за да не залива с България с едни или други нападки, с едни или други подигравки понякога.
виждаме, че нашия министър-председател и нашия президент, нали, се държат абсолютно неадекватно най-често. Нали, ето виждаме и случая с Паска Митова, който се повтори вече в един наистина зловещ начин. Просто няма реакция, но като оставим тези политически злободневия, които в никакъв случай не са маловажни, когато чета и да слушам тези неща, излиза, че студената война не си е заминала, че всъщност едва ли не ние Македония живее в някаква друга епоха. Тя не е Македонија, за жал, живее така во некоја друга епоха. И самиот език в Македонија, кога ги слушате како се расправаат луѓето, тоа покажува дека чади се уште Македонија од таа неизгасната војна, од тоа несмирено население што е закарано меѓу себе. Сега ставија споменик на Тодор Александров, а тоа беше направено од друга цел, за да се Добре, најновото, това ли е најновото од кухнята на македонизма? Па, видите, секој кои ден се тие готвачите в случая, да? Готвачите се, разбира се, луѓето на власт. Да. И она што, како што тие подготвуваат од нивната кухња, така и Европа им приготвува од нивната кухња, и Америка. Ова алмако што го кажувате. Да. Да се, ова власт, да се подиграва со големите сили, и со Европа, и со Америка, тоа тие нема да го дозволат. А добре, какъв е смисъла на това нещо? Това е абсурдна политика сама по себе си. На македонизмот, па се разбира. Тоа е нашиот идентитет, што сака да го наметнеме на Европа, што сакаме да ни го признае, да се признае она што тие неќат самите пред себе да си кажат дека се злотворите, се луѓето кои што му прават проблеми на народот. Добре, но формулировка на самия македонски идентитет няма. Тоа обикновено е в антибългарски рогатни, в някакви фантасмагории на тема Александър Македонски. Да, вчера да речеме. Хунзите и т.н. Така, вчера вие имавте можност да слушнете како Папулјас порача во присуство на вашиот президент дека Македонија треба да се откаже од своја македонизам. Да се обидам да им кажам со неколку думи што е македонизам. Казват, ние направихме нешто и чакаме вашиот одговор. Да. Македонизам е учење што е државна стратегија во Македонија, дека постои. Само ще покажа за секунда книгата на Коста Чарнушанов, най-пълното, така да се каже, като компендиум за македонизма, от самото му появяване до, на практика до края на 20 век, тъй като бай Коста Чарнушанов, Бог да го прости, не е жив, но той събра тук... Тоа е сјајна книга, тоа е неповторлива книга. Книга много важна. Неповторлива книга. И тоа е учење, како државна идеологија, дека има еден народ меѓу србите и бугарите, посебен, в централниот дел на Балканскиот полуостров, со своја език, своја историја, своји обичаи и со национални малцинства во околните држави. И со роднини в Афганистан, хунзите. И сигурно дека тоа учење не може да го прифати никој во светот, особено не Европа. Добре, в самата Македонија може ли някой да го прифати това учение, тъй като то се сблъсква с... Тоа е со разумот се сблъсква. И со Европа, и со сите. Иако тоа учење во 70-тите години на минатиот век, кога го довижуваше своја апогеј, кога беше Европа поделена во студената војна, тогаш тој функционираше и тие беа недопирливи мисирчиња, веројатно од Мисирков. Меѓутоа сега се сите со свиткани глави и со тенки гласчиња се чудат во каква губитничка позиција се влезени и во каков безизлез го ставија нашиот народ. Понеже казахте за Тодор Александров и за Гоце Делчев, може да говорим за всички тези национални герои. Ето, преди няколко дни и в България имаше коментари, че се кръщава улица на името на Тодор Александров, че има дискусия, че имаше някакво недоволство, протести, опити за окупация на общината в Скопие. Какви ли не е такива някакви безумни за мене действия. Но заедно с това излезе едно интервю с академик Иван Катарджиев, един от как да кажа, доаените на македонизма, където обаче самия Катарджиев, понеже няма как да се лъже безкрайно, казва, да, Гоце Делчев имаше българско самосъзнание, но той просто не знаеше, че е македонец, Тодор Александров. И се стига до някакви абсурди. В коментарите обаче към Утренски вестник, към този флагман на антибългаризма, то всъщност там цялата преса е такава, има много показателни коментари. Значи, един от тях е такъв, той е ироничен този коментар, нали,
казва се, Гоце Делчев се дефинирал како бугарин, од друга страна сакал бугарите да не се мешат на македонците, како стана така академик Катарджиев. Това е, нали, има просто нонсенс в самото, или пък после следващото. Самото име, понеже Катарджиев казва, че българското самосъзнание в Гоце Делчев в други било наложено от църквата, понеже при покръстването така било станало. От друга страна знаем, че те говорят за отделна църква, че няма нищо общо с българската. И тук един читател пак пише: самото име не трябва да служи като аргумент, че македонците са българи. Това име е прифатено под влияние на църквата във времето на покръстването на македонците и той казва: ха-ха-ха, смея се човека, за църквата и Бог всички македонци са българи, а пък защо за църквата не сме гърци или сърби? Нали? Те са християни. Значи ето, виждаме, че самите хора почват да проглеждат. Ма како не проглеждат? Хората проглеждат, особено овие 5-6 дни откако им го соопштија албанците за таа федерација Бенелукс на Балканот, почнаа хора на телефони. Добре, обяснете малко по-подробно. Значи има идея да има някакъв Бенелюкс. За по-младите да кажем, това е един съюз още от 60-те години преди Европейския съюз. Белгия, Нидерландия, Люксембург. Нали, ето някой си прави илюзии, че тук ще стане някакъв Бенелюкс, обаче този Бенелюкс в България го няма, виждате. Има Македония, Албания и Косово. Общия знаменател са албанците. И веднаш во Македонија се дигна интелектуалците, како за нас ќе не пикаат во 5 милионска маса на хора, каде што се албанци, а ние сме 1,5 милиони не албанци. Меѓутоа, тоа им треба на нашите македонци. Няма ли опасност да се получи Северно Косово в такъв случай, в български вариант, македонски? Меѓутоа, тие луѓе во Албанија, ние македонизмот, затоа што искаме да ни ја признаат таа линија на идентитетот на Мисирков, тој фалсификат. 20 години за тоа што правиме бели. Ве провоцираме сите околу вас и цела Европа. Значи македонизма по принцип беше най-вече антибългарски, антиалбански. Јасно. Никога антисрпски, антигръцки, само в определени параметри. Да, и твърдо против цела Европа. Естествено. Против цела Америка, освен, нели, Сърбия и Русия. И Москва, като и сега, покровител на тези процеси. Што смееме да очекуваме за Македонија? Луѓето, албанците во Косово и Албанија прават сјајни патишта, се поврзуваат со гасоводи, со цевоводи, со струја. Добре, между другото, това много малко хора в България вероятно го съзнават, освен тези, които не са ходили по някакви бизнес дела или по някакъв начин там. Да, там е ренесанса. Докато нашия премиер непрекъснато парадира с магистрали и с какви ли не неща, но тези магистрали те са важни за България. Аз никога не бих казал, че не са важни пътищата, тъй като аз непрекъснато пътувам. Но ето виждаме каква умна политика водят Албания и Косово. Всъщност те си обграждат албанското пространство с комуникация. Да, и меѓу себе поврзани. А ние не можем да се свържем с една линия между Кюстендил и Скопие. 150 години ја правиме ние пругата. Стамбулов започна, няма кой да я завърши. И нема кој да започне. И тоа го неќе никој во Македонија. Во Македонија никој неќе да влеземе во Европа. И што сакаме ние? Добре, но ако влезете в Алмако, тогава какво остава? Не, тоа значи дека Македонија ќе биде во Европа, но албанците ќе ни диктираат. И нас ни треба тоа. Затоа штом не сакаме ние во својата држава, каде што сме своји на своето, со тој македонизам станаме кираџии во своја држава. И сега од таа состојба почнаа дури да кажуваат, па треба со Българија да бидеме, со Србија. Да, обаче официалните власти, да речем премиера Груевски, на практика работи за Алмако. Аз като гледам неговите действия, то няма логика в това. Абсолютно. Нали, той е великомакедонски националист. Абсолютно. Тој не е великомакедонски, тој не знае што е. Той всъщност той е объркан човек. Тој не знае што е, но всушност работи по некакви диктати што се против својот народ. И зад него застана интелигенцијата, затоа што им пушташе многу пари од почеток. Тоест виждаме един типичен български феномен да се купува. То не е феномен, ами много така. Сега луѓето кога се дојдени без пари, и тоа можеби можам да го разберам, но нашата интелигенција покажа незнаење, покажа невкус. Со сите тие пари, фрлин милиони, ние покажаме дека не знаеме што работиме. Тоа е се за посмев, таа веда Словена. Да, основният, така да се каже, така поантата на македонизма се оказа този куриозен площад с тези дефилиращи там фигури на коне и т.н. Кои со тие пари, кога би се видело што се прави во Албанија и Косово, ќе можеше да се направат неколку коридори
ќе се можеше да се направат илјадници километри од асфалт, а не само десетина километри колку Добре, го има. значи, така да се каже, признака на Алмако, не дай се Боже да се получи тази Јас толку да не се плашиме ние и да не ги плашиме хората. Не, ние няма да ги плашим, но да ги става плашиме. дума каква е реакцијата на честните хора в Македонија. Честните Непредубедените. хора одамна ја разбираат работата дека тоа не ни се пишува на добро, но тоа не е Албанија сепак она на Енвер Хожа. Тие ќе влезат побрзо во Европа, ќе има некакви стандарди европејски и овие почетни работи што тие се ги работат, само нас треба да ни каже дека треба да се отвориме, дека треба да направиме и железопатни линии, и РЦ да си подадеме, и телевизија да има в Скопје, Да. и преса, и обратно да можеме да се видиме, и книги да се читаат. Битово да се върнем съвсем. Сега не знам колко хора пътуват до Скопие от София и от България изобщо към Скопие, но аз днес научих от Младен Сърбиновски, че всъщност вече няма големи автобуси, има някакви маршрутки, т.е. Да. движението, контактите между Скопие и София са сведени До минимум. до туристи, До минимум. до студенти и туристи. Да. 4-5 души идват 4-5 души за сграда. во време на туристичка сезон. Да. Това е само по себе си. Примерно Поразително. няма чартери от Охрид за Варна, примерно такива. Да, сигурно. Да. Ништо да не се работи, да не се спомне Българија во позитивна Но то тук смисла. има вина има и България, не е само на македонската. Не можам да кажам што све вие правите тука, но знам дека немавте секогаш најдобри луѓе кои што требаше да контактираат со Македонија, да се најде заеднички јазик да позборуваме и заедно, не само со македонци, Да, и со разбира се, албанци, да, и никој со не говори- срби, и со сите. Ние не седнаве заедно и со србите, ниту тоа го направи Бранко, ниту го направи Лјупчо, ниту сега Груевски. Тие не знаа на маца да седнат за да си покажат работите што ги мачат. Цело време мислат дека некој на нас остри некакви. Добре, обаче цялата енергия, т.е. или поне така в доминиращата част, се хвърля срещу България. Ето, примерно, българския посланник едва ли не беше буквално малтретиран от някакви ултраси в деня на Тоа е намерно, памет меѓутоа на Гоце Делчев. Но сега почнаа да зборат последниве 5 дни за прв пат во 50 години, па Българија имала потенцијали, па тие имаат можности со нив да се разговара, да се тргу, а сега ви текна дека имала Българија потенцијали. Да, 20... Значи, после 20 години. Значи, можело тоа да се каже откако ги притиснаат ќе бидат во Алмако, затоа што така што јас го гледам тоа дури и како еден добар тласак на македонската свест да се промени. Знаете, Пламен, Добре, те надяваха ли се, че ще стигнат? Всъщност с каква идея беше правена тая политика толкова години? Независимо дали управлява. Всъщност, какво право има ВМРО да помене да носи името ВМРО, като всъщност няма нищо автентично в това? Не, па тие се србо-вамаровци, тие се другите србо-комунисти. Тие тука нема... Тоест, в двата случая са бившата югославска номенклатура и Јасно, нейните... тие исто. Бранко и Лјупчо работат за Груевски. Тие се обединуваат заедно, за нив да ги мрази народот, Имате пак да предвид, гласат... че Любчо Георгиевски не е този, който се представя в България. Той като в България се Не представя знам како ви се представува или вие сакате да го представувате. Меѓутоа, во Македонија може да видите колку хора има со него и тоа ќе ви стане јасно колку има приврзаници. А колку имаше. Аз имам също своите така огорчения от едни или други изказвания, които после не се потвърждават от слабата политика на Любчо, като беше премиер. Ние нема потреба под маса да се договараме, да правиме некакви заговори. Македонија и целиот Балкан треба да влезат во Европа. Естествено, да. Меѓутоа, овие се антиевропејци во секоја смисла. Ова што го прават со Македонија е најмалку што ќе му се извинуваат на тој народ што му го права. Да не се лустрира ниту еден човек. Тоа е трагедија, она иронија на безчестието, што би рекол Борхес со Македонија. Лустрацијата и в България е доста относителен процес, но тук става дума не само за служене на служби, а тук за службите на практика е една чужда сила, на Белград, на Югославија. Видите, не знам и на нив колку ми служа, но Блаже Ристовски, во дело пред 15 на години, кога носев јас текстови, идеше един човек, стар, возрасен, Љубомир Николовски се казваше, с очила и полицај. И значи и нему му досадил оддавање доклади за хората, и дојде и им даваше дека шифра е псевдонимот, да, партизанското име, протагонист. Да, шифрата му е протагонист. Еве, јавно го казвам на телевизија. Човекот се казваше така и ние се смееме, сите новинари живи се, и Брацо Ташковски, и Зоран, и кои беа таму. И никој од ману, никој од никаде да не го лустрира.
Тој е човекот што беше против тоа национално помирување, за да не постои оваа војна и на думи што сега постои, да млади момчиња да зборат еве го крвникот за Александров. Луѓе кои што не ни знаат тоа кој е тоа. фалшифицирање за Тодор Александров, тоа просто няма Тоа е никаков страшна предел. работа. И заради тоа тие се виновни. Киро Глигоров ја водеше многу мъдро Македонија за да не влезе во војна. Меѓутоа, ништо не направи за тоа национално помирување. Не рече да се пуштаат рацете едни на други за идеолошко помирување на мртвите и граѓанско кооперирање на живите. Вие самија вярвате ли в това, че од добри чувства се прави, тоа ќе се оддава дължимото на Тодор Александров или се преследва поредниот антибългарски ход по тој начин? Не, тоа е само цел за да има проблеми в Македонија. Да има проблеми, тоест да има проблеми. Всичко там на мирен начин тие не би можеле веќе да владеат. Ето какво казва Катарджиев. До 1920 година и по тоа Тодор Александров изслужи изключително на бугарската политика и е свързан с реализация на програмата на цар Фердинанд и т.н. То кой не е свързан с тая българска политика? Да не би Гоце Делчев да е свързан с политиката на Япония. Нали? Тук има просто академика Катарджиев. Аз не знам, знаем, че Македонската академия, предполагам, че е някакъв Титов партизан или откъде той е човек. Аз съм чел негови текстове и други. Македонија нема луѓе. Јас многу нешто потрефив во моите книги. Дори не е и убаво да си толку во право, што сум ги пишувал 20 години. Само да покажа тук списанието на нашия приятел Иван Николов и на Зоя Андонова. Двамата го правят. България, Македония. Това списание е много хубаво, но то е един проект на конкретни хора. Зад него трябва да стои зад подобно списание трябва да стои самата българска държава, нейната културна политика. Мисля, че да. И зборот е дека ние ништо не направивме на тој план за помирување на страстите. Сега, между другото, ние ще включим след малко също известния на нашите зрители Мирослав Ризински. Ще включим и публиката, тъй като има една идея за общо отбелязване на Илинден, на хора от България с хора от Македония. Нещо, което е предлагано много пъти. И Бучковски, премиерот Бучковски, тоа го предлагаше и заради тоа и падна. Затова е падна от власт. Значи в Македония, ако си политик, не е много безопасно. Да, тоа беше от него много Нека да потърсим Мирослав Ризински, колеги, през това време. Инициативата е на Българския културен клуб Скопие. Една от малкото така легални организации, която се опитва именно по пътя на диалога да се търси истината, да се устояват общите интереси, общите цели, общата българска идея, поне в исторически план, а и в съвременен. Докато чакаме да се включим Мирослав Ризински, значи да се върнем пак на това, което казва Папулес и на въобще гръцката позиция. Те казват, че в той вече този спор има собствена история, 20 и колко години спор. Да, нали? Гръците казват, аз в никакъв случай не съм фен на гръцката политика, но те казват, ние нашата половина от пътя вече ни твърдим, че... Да го анализираме. Да го анализираме. Гръците до пред 20 на години казваха дека ние сме грци, които сме го примиле славянскиот език, славофони. На Каравангелис. Да, Каравангелис. Да. Но тамо со големи, сигурно со големи отпори, со големи мъки. Да. Интелектуалците меѓу се расправале и дошле и имаа заеднички став дека ние не сме грци. Туку сме нешто друго. Въпросът е да кажете какви сте. Да, но вие сами кажете кои сте. Значи... Само, че да чуем през това време Мирослав Ризински, един от хората, които винаги са казвали, който винаги е казвал, че е българин и затова си плати това свободомислие и с затвор по много жесток начин. Добър вечер, господин Ризински. Добър вечер, господин Павлов. Ами ние сме с Младен Сърбиновски и говорим точно за опитите да се намери обща смисъл, да се търси истината и да се преодолява езика на омразата. Това, което предлага Българския културен клуб Скопие, е една много хубава идея. Точно така, поздрав и до вас и до господин Младен Сърбиновски и на вашите зрители и на вашето ценено предаване. Както ни е много добре известно от историята, на 20 юли 1903 година Илинден, Битолския революционен округ, избухва Илинденско-Преображенското въстание. И само за няколко дни то обхваща всички населени пунктове в планинските местности на Битолска, Леринска, Костурска, Охридска и Кичевска околия. Да. Точно тази година навършват се 109 години от това знаменително събитие в историята на българите от Македония и Одринско и патриотичния им порив за свобода и национална независимост. По този повод
на 21 јули 2012 година, ден събота, Българският културен клуб Скопје организира торжествено честване, което ще се спроведе в Смилево, Република Македонија. И като част от програмата на честването ще бъдат положени венци и светја пред паметника на Дамјан Груев. До сега Българският културен клуб Скопје активно работи в самата организация на самото честване и точно по този повод изпрати покани до всички евродепутати, българските евродепутати, както и до политици от Република България, както примерно президент на парламента, до лидерите на всички Парламентарно да. И не само парламентарни, има достатъчно много партии, сили, така. И какви очаквания имате за... Да, смятаме, че тяхното присъствие ще бъде високо оценено и ще представлява значителен принос и морална подкрепа благородната кауза за запазване на културно-историческото наследство на македонските българи. Добре, каква е реакцията в самото Смилево и въобще в Македония? До сега няма някакви реакции, освен една къса информация, че български евродепутати ще полагат венци на паметника на Дамјан Груев, без някакви особени коментари. Но важното е, че... Но това също е новина, защото обикновено такива актове са последвани от какви ли не нападки към България. Да, точно така. Но ние се надяваме, че проявата ще бъде една от първите стъпки за практическо реализиране на резолюцията на Европския парламент върху прогреса на Република Македония, където настоятелно се препоръчват съвместни чествания на исторически събития, които представляват част от общата история с съседните страни. Смятаме също така, това е една крачка в развитието на добросъседските отношения между Република Македония и Република България. За съжаление, гражданите на Република Македония до сега не са информирани за точно тая препоръка, която се отнася на Република Македония. По понятни причини, да. Да, но ние като една неправителствена организация Република Македония, която покрай своите програми начала за запазване на българската идентичност в Република Македония, същевременно се бори за развитие на добросъседските отношения между Република Македония и Република България и за нейното по-бързо приобщаване в... Благодаря ви, господин Резински, тъй като и връзката нещо се влоши. Аз ви благодаря, ще търсим информация и по-нататък. Аз също призовавам на своя ред всички хора, които имат възможност, които имат свободно време, желание, исторически корени от Македония. Става дума за хора от България, пък и хора от Македония. Нека наистина да бъде направено едно такова честване на неправителствена основа, пък и с участие на евродепутати и с участие на всички добронамерени хора. Може би по този начин самите хора ще покажат пътя и на политиците. Да, благодаря ви много за тази информация. И аз исто го поздравувам. Ризински, брат му, мајка му. Но да подсетам и тоа дека преди 10 години, кога беше премиер Владо Бучковски, тој направи со вашиот тога премиер некаков обид да се честват. Да, имаше такова нещо. Меѓутоа беше така жестоко нападнат Македонија, дури и човек на СДСМ беше прогласуван за българофил. Многу смешно. Но вече българофил се заменя с българоман, нали? Има някаква ругателски... Да, намерно сега тие нивната омраза нема крај. Меѓутоа, сепак работите се менуваат. Заради тоа што нема да те остави тебе самото време. Нас времето не победи. Никаква политика. Нас времето не доведе во оваа ситуација да мислиме цело време дали ќе ја има Македонија, наместо да мислиме за просперитет на Македонија. Аз мислех да ви питам с какво се различават вашите анализи, но те наистина се различават коренно от това, което чуваме в македонските медии. То там просто всичко е изразено от лъжи и от... За жал, тие се наистина да ги жали човек. Тие не знаат веќе како да излезат од таа кал во која самите ја месеа и во кои сега се дават. Па добро, ајде, не е ли ова класична бајгањовштина?
Да, да. Знаете, ова е македонизмот кога би го гледал острана. Тоа е класична бајгањоштина на кое срце би те болело да се смееш. Не е ли Блаже Ристовски прав бајгањо? Зашто вие овде како го кажувате и го како етнически облечен во опинци, во гунчиња. Тој треба таков да излегува Да, тоа поскоро лустросан и фалшив, нали? Фалшив съвременен бајгањо. Со вилици два броја поголеми од устата, се смее на својот пораз, се смее на својот идиотизам и не знае да престане со идиочнината што скапо ја плаќаме, но која се разбира удба ги позлатува. Знаете, има еден новинар неграмотен. Да, слушам. Еден неграмотен, да не го спомнам името, за да се покаже, еден од корифеите сега на ВМРО-то, и казва сето тоа ќе го позлати народот. Тоа е мисла на еден таму Лазар Лазаревич. И тој не знае дека е Лазаревич, казва Иво Андрич, казва сето тоа народот ќе го позлати, како него што го позлатуваат. И точно е, всичко тоа удба ќе го позлати, меѓутоа веќе удба нема злато. Веќе тоа и пропадна, и на тој начин сите овие што ги позлатуваше удба, сега може само да се чудат дека тоа било лажна фарба со лажен сјај. Македонија мора да помисли меѓу себе да се погледнеме во очи. Не заради тоа, не български, не дека ќе бидеме раце да си подадеме едни на други за тоа национално помирување кое не го спроведе уште Киро Глигоров и кое не плетка до ден денес. Сега што да ви кажам? Между другото, като правим тези анализи, нали, като слушаме вашите разсъждения, които са радвам се, че ги казвате тук пред нас и съм сигурен, че за голяма част от нашите зрители това е нещо съвършено ново. Защото в Македония, вие сами сте го казвали, че България има един мазохистичен подход, докато Сърбия има един садистичен подход и Гърция също. Неколку векове. Да. И тој садомазохизам балкански. Български мазохизам и оној за кој сега многу луѓе од ЈНА, бившата, се во Хаг и... Да, в Хага. Да, и се на суд. Тој садизам тие што го спроведува, меѓутоа, овој нашиот, неоценетиот, неосудениот, не регулираниот... Само един зрител. Моля ви, заповядайте, моля ви за кратки въпроси. Добър вечер, господин. Да, добър вечер, господин Милев. Това е Крум Милев, ако не се лъжа. Добър вечер, да. Да, радвам се. Вашия гост. Страхотно предаване. Имам три много кратки въпроса. Разбира се. Значи, първият е свързан с Кръстен Мисирков. Така? Значи, оставям на страна темата, че той се разписва като македонски българин. Точно така, да. Бихте ли разяснили на нашата аудитория, която ви гледаме, има предвид нашата, какво се е случило за македонските работи? Как е ял с нож и вилица? Да. И защо все още в нашата братска държава Република Македония има хора, които пишат по този начин? Тези томове как се ядат? Разбира се, да. Им бъде вкусно да могат да ги изядат толкова много. Това са много дебели книги, смисъл, дали няма да им приседне. Вторият ми въпрос е свързан с това, което каза вашия гост за, как да кажа, езика на омразата, който излъчват македонските медии. Как би коментирал вашия гост изказването на сегашния министър-председател на Република Гърция, който учи от своята баба, която е писателка, че Самуил е български цар. Да, точно така. И в учебниците по в Гърция за децата се изучава, че единствените противници на гърците за Македония това са българите. Да, точно така. И това е писано, това беше написано на 2 юли, ако не се лъжа. Така е, да, в Преспа. Македония. А пък в Преспа, където е гроба на Самуил, се пише българския Василев Самуил. Именно, за това става дума. Значи имам още един много елементарен въпрос. Много елементарен въпрос. Той е свързан с дейците и ръководителите на ВМРО. Така? Значи продължителите на вътрешната македонно-българска революционна организация. Гоце Делчев е българин, Тодор Александров е българин, Ванчо Михайлов е българин. Ако не сте чели романа Шашма, господин Милев, значи тук само за секунда ви прекъсвам, ние сме приятели с вас, тъй че ще ми простите. В романа Шашма, който се продава между другото с много голям успех и в самата Македония, което е също нещо радващо, на практика Младен Сърбиновски литературно възпроизведе тази епоха по един блестящ начин. Тъй, че... Така, да, слушам ви. Ами аз имам няколко книги негови на... Да, сигурен съм. Сърбиновски. Чел съм ги с интерес, нали, няма да казвам за какво става дума. Да. Въпросът ми беше такъв. Значи, след като дейците и ръководителите на ВМРО са българи,
Тогава за каква македонска нация, Разбира за се. каква Точно македонска така. култура, за какъв македонски етнос говориме и защо в края на краищата сме поставили на пиедестал. Сами аз съм потомък на македонски българи, Знам, бежанци от Битоля. И защо сме поставили на пиедестал наистина кръвници на българския народ, за сметка на тези, които са дали живота си, децата си и потомството си, за да може, слава Богу, на света наистина да има Република Македония. Благодаря. Да, благодаря ви. Това беше така подробен, всъщност едно включване на Крум Милев, но с много хубави неща, затова му благодаря. Сега, значи, съвсем накратко за Крстомир Сирков ние говорихме, но пак да стане дума. Ќе ви кажам, Крстомир Сирков, како човек антипод на българството, тој, нели, прво е патриаршист. Целата наша народност, Македонија се екзархисти. И сега, неговите статии, статиички објавени за македонските работи, направени се в Македонија да бидат като света книга. Меѓутоа, света книга... Да припомним, че професор Иван Кочев смята, че те не са може би и негови, тъй като са негови, да. мистификация. Но света книга во која треба да се вярва като накалемено на питомото диво нешто. Не, както в Евангелието, над литературна материя. Но тоа е дива работа врз питомото. Разбира се, да. И сега не е обратното. И не сега ние треба, и в Македонија тоа се проповеде, всичките тие хора кои вие ги спомнуват и изобшто целата историја, ние треба да ги гледаме низ призмата, низ клучалката на Крстемир Сирков. А тоа мене ми заличува исто како сега евреите, кои за жал веќе немаат таков тутор да ги малтретира жестоко како што беше, нели, Хитлер, и да си ја учат својата историја преку Mein Kampf, во кој нема ниту еден, се разбира, евреин позитивен. Тие се внатре прикажани како големи зла на човештвото кои не треба да живеат. И преку Мисирков сите овие луѓе што ги спомнувате, сите тие нешто им фали, сите тие некакви се не знаат што се, дека се крвници, дека се предавници, не знам што, заради тоа што Мисирковштината визура на нашата историја е таква. Само да чуем още един зрител, че не чака и ще продължим. Слушаме ви, моля ви за кратки въпроси. Добър вечер. Да, добър вечер. Иван Симеонов се обажда. Да, заповядайте, господин Симеонов. За коли път искам да обърна внимание на много важен факт. Да, заповядайте. В сегашния устав на Българската православна църква четем, че Българската православна църква е правоприемник на Плисковската архиепископия, Преславската патриаршия, Охридската архиепископия и така нататък. Точно така. Преди 2-3 години на архиерейски съвет Македонската православна църква реши да се казва Македонска православна църква. Не, Охридска архиепископия, да. Тире Охридска архиепископия. Това е свещена кражба на светик на българщината. И сега тук искам да кажа за кой ли път отново по телевизията, че сегашният свети синод извърши гнусно историческо престъпление начело с дядо Максим. Защото много добре знаете, че престъпление не е само действие, но и бездействие. Само ви моля да съвсем накратко, че нямаме време. Съвсем накратко, Георги Марков писа едно писмо до патриарха. Той, начело с такива, които представляваха общности български в чужбина. Това писмо естествено потъна в Светия Синод. И искам да питам вашия гост, Македонската православна църква, кой сега е архиепископит, какво е положението? Да, и между другото, те казват, че нашата църква майка е Цариградската патриаршия. Така те казват. Да, това са пълни лъжи. Аз самия взех отношение, което беше отразено в сумата сръбски вестници, в няколко македонски вестника, само в българската преса. България разбрали се, че македонската църква се казва Охридска архиепископия? Разбира се, да. Никой не разбра, само такива като мен ненормални, дето следят... Така е, да. Благодаря ви, нямаме време сега специално. Това е голяма тема, но само това искам да кажа, че последният законно избран архиерей на хората в Македония, на християните в Македония, за мен е екзарх Йосиф. Тоест, днешната македонска църква, като изключим всички средновековни пластове, е най-вече наследник на българската екзархия, където с плебисцит... Да продължим.
Па јас ако имам многу нешто за продолжување, Но ти самија Младен Србиновски го каза какво значи да си патриаршист, какво значи да си екзархист. Апсолутно. И в днешното измерение на нещата. Целата историја си е патриаршист, не тера да ни ја пренесува низ неговата визура и целата академија, сите научници да ја гледаме нашата екзархиска историја низ патриаршиски очи. Како е тоа можно? И нормално се тоа за нив е непријателство. А Българската православна църква, аз съм съгласен с господин Симеонов, тя има изключителен грях пред самата истина, пред самата история. Казвам тежки думи, но изобщо не се колебая да ги кажа, тъй като трябваше, когато беше руския патриарх Кирил тук, да се каже категорично, че проблема на македонската църква е свързан с българската история, не с тук да ги съветва неговия митрополит, външен министър на църквата, да ходят да се разбират с сърбите. Това е. Па на тој начин, ајде ми спомнам вака една ситуација малку смешна, но база телевизија. Баш амбасадорот тук, којто беше Љубиша Георгиевски, на помлади години, тамо 65-6 година, има снимено еден фалсификат филм, се казва Цената на градот. Така? Разбира се, УДБА тоа го плашта. Каде што во Охрид се фатени италијански војничета. Не български војничета, както всички охридска балада некаде. И народот собира пари од кшта на кшта за да ги откупи со по 1 кило злато тие војничета. Да не бидат българи, а пак да направат филм. Може да замислите... Този Љубиша Георгиевски, той идва много пъти в България, беше посланник, тук получава награди. Виждаме, че неговата кариера започва с една гнусна лъжа. И не е една. И то не е една, но с една и уште продолжува, и така ќе продолжи, уште да ја тресе главата. Тоест в България ние нямаме верен подход към истинските приятели, истинските... Јасно дека тука се нема проблем. Како може да се рече, кога в Македонија треба прво да се откажеш ти на секој начин да се докажеш или да направиш беля, како Коле Чашули, да го осуди Ченто, да ги осуди Комаровските лекари, Терзиев, Тренчев. Целият терор след Втората светла, за потоа тој и неговите синови и внуци да прават што сакаат Македонија. Македонската крвава Коледа, както се казва. Јасно. Тоа ги го прават ти. Такови Јован Павловски, нели внукот Никола Павлов Бутика, а на кого сега дъщеря му ево СДСМ Јулијана Павловска Дранева. Тази антиквизацията... Ясно. Антиквизацията, която в момента е най-така, може би, голямата психологическа болест на днешния македонски елит, нали, поне на ВМРО, ДПМН. Кой го форсира тая линия? Тази линия е абсурдна. Кой стои за това? Се разбира тайните служби. Кой може да стои? Стоя такви. Любиша, Блаже Ристовски, Йордан Плевнеш, тие се секундантите. Маските не са паднали. Тоест те са паднали, но това никой не му прави впечатление. Музиката, македонистичката комедија е финита. Но уште им се допаѓа нивниот танц и без музика тие уште играт, иако друга музика искат во Европа. За жал, тоа ни е нашата судбина, алмако нив ги чека. И друго и не заслужуваат. Добре, какъв е изхода според тебе? Къде виждаш излез или изход? Јас сум напишувал уште порано, пред 20 години, мојот скромен излез. Е тоа, јас предложував тога, да се направи Македонија еден јазик, тоа е јазикот на англиски да биде работен език в Македонија. Сите до еден тоа е познато одамна сум го. Има го в македониските работи. За македонските работи. Има го и в по-ранни книги. И на тој начин ние сите да се обединуваме, не да се разделуваме като граждани внатре. И едно дете... Ние като българи трябва да се обединяваме, освен всичко останало. Не сме против, на гражданска основа, на европска основа. Разбира се, како што тоа ќе го прават алманци, како што тоа треба да го прават и срби, и грци, значи, и ние. Ти си роден в един край, който е с много албанци, Гостиварския край, Дебърско. В смисъл този западна Македония, северната част. Примерно, ето, между самите албанци има много големи различия между между геги и тоски. Има. Но те намират начини за единство. Там има вендети, има кървави... Има луѓе кои тоа знаат да го прават. Тие многу од нив и поминуваат добро со нас. Ние мора да признаеме дека албанците не ги избркаа нашите хора од работа. Да, не са виновни албанците. На сите фирми в Македонија беа директори македонци. Тие ги избркаа од работа нашите хора што сега немаа да јадат леп, што плачат низ Скопје, и затоа не ни се криви нас албанците. Да, т.е. албанците са много удобен противник. Така... Абсолютно, тие фатија една западна европска политика и сега сите етнички заедници в Македонија се европейски, само ние сме каменот на проблемот в Македонија.
Затоа што нашиот македонизам е антиевропејско. Тоа што не остана големо горко наследство од Мисирков. Добре, нещата отиват ако продолжават в същия дух, ако чекаме ние нека да не сам лош пророк, но тоа отиват кам катастрофа. Катастрофа, ништо чудно. Тоа и го заслужава. Само да чуем един зрител. Да, слушаме ви, заповядайте. Добър вечер. Да, добър вечер. Специално към вас двамата, вие сте хуманитаристи така? В общи линии. Аз искам да се върна така няколко години назад. Мисля, че имаше едно икономическо съживяване между България и Македония по отношение на ЖП линията. Но там беше извършена една огромна провокация или може би кражба и доста милиони в Македония, които бяха заделени за тая линия, потънаха като вода в пясък. И аз бих желал така, ако е възможно, да се чуе какво е мнението на деловите среди. Защото от башарите ние не можем да ги подценяваме. Сега, разбирам ви, имаме много малко време. Само това искам да ви кажа. В момента Младен Сърбиновски работи над един роман точно за тази ЖП линия, за пругата. И в тази връзка е вашия въпрос. Затова просто прощавайте, че така ви прекъсвам, но нямаме и много време. Как стоят нещата с тази афера тогава? И сега как стоят? Воопшто в Македонија се трудело се што е изградено од българите, од българска да се унищожава. Да не остане никакво. Но когато имало съживяване, се е стигнало до скандал. Па кај нас тоа е секогаш кога е војна се направила пругата. Кога дошол мир, самата нова власт од Тито ја руши пругата. Зашто? Руши линијата, ЖП линијата. Затоа што ја правиле българи. И наместо во мир да се гради, таа се руши. Еден парадокс само во Македонија. Пита нашия зрител, деловите следи в Македонија какво мислят? Деловите следи бизнесът, предполагам, че иска да има такава линија. Бизнесот како? Всеки нормален човек ще иска да има пазари. Не, за кој е тој што неќе да го има коридор 8? Таа е од прилика по коридор 8 до Охрид. Уште малку треба до Дурс, до Драч да оди. Само има интереси Италија и... Ама како нема од пруга на 3 места треба 4 во Бугарија да влизат возови. И в Србија, и в Косово, и во Албанија, и в Грција. Ние сме мала, но сме в центар на Балканот. Ние немаме ни нафта, ни ништо. Ние можеме да ги поврзуваме тие линии и од тоа некој динар да фанеме. Што можеме ние да штитиме ако бидеме кон сите заградени? Добре, тъй като в момента албанският проблем в Македония отеква с много голяма сила. Аз не искам да говорим антиалбански, опазвам Господ, но защо албанците се оказа, че имат по-добри кадри, отколкото македонския или тъй наречения македонския? Много добър въпрос. Да. От първиот като те почнаха с едни паравоенни командири с... Това е най-малко. От първиот парламент, Пламене и на нашите зрители им казвам, тие ги праќаат најдобрите своји кадри за пратеници. А кај нас како за депутати казвам. Најодвратните, најголемите улишари ги ставаат депутати да крадат, да прават бели, да не свршат ништо и 20 години е ова. И 10 години откако умре Тито, ние 30 години пропаѓаме се тоа со навигнување на удба. Без да се лутиме, тоа е вистината. Ние што сакаме кога ништо не работиме? Народот вели. Ако сакате да видите како е сега, видите како се работело порано. А ако сакате да видите какво ќе биде во иднината, видите сега колку се работи. Тоа е нашето дередже. И ние од тоа не можеме да се спасиме, се дури не се откажеме од тој македонизам за кој ни наречува и Папулјас и сите луѓе кои идат од Европа да не молат за да влеземе во Европа. Пак ще покажа романа за майка Тереза. За него ще поговорим повече в следващото ни предаване, тъй като сега времето ни е много ограничено. За една велика личност на една християнска мисионерска душа. Едно чудо от Балкана. Албанка, католичка, възпитана, разбира се, в един български град, какъвто е Скопие. Аз много се радвам, че един наш писател, български и македонски, какъвто е Младен Сърбиновски, почетен доктор, както казах, на Благоевградския университет, написа роман за тази световна личност. Ето още една световна личност от нашите земи, от Сан-Стефанска България, на която аз продължавам да бъда верен в някакъв свой смисъл. Не е това нищо. Милието, откъде потекнува именно, таа знаеше оној диалект скопски го говореше сјајно, кога дојде на стари години в Македонија. Си говореше на български. Најотворено, чество каква што беше, меѓутоа тогаш бевме ние комунисти, не ја обрнаве најголемо внимание на Тереза, за потоа таа да ја добие големата награда и да стане светица. Тя е лауреат на Нобелова награда за мир. Една од најголемите личности сигурно на 20 века, може би не само на христијанството. Може би најсовршеното морално суштество што се појавило на човештвото.
Това са много точни и много важни думи. Сега ние имаме буквално няколко минути. Какъв е изхода в крайна сметка? Какво един писател, един човек, който изследва дълбоките води на мътния Вардар и бистрите води на Врутушкия извор, какво ти би посъветвал македонския елит? Аз знам, че този елит все още не те чува, макар че хората в Македония все повече не те чуват, но не искат да възприемат това, което им казваш. Да. Затоа што дојде на мое. Не е убаво ни толку да биде... Но след години ще се съгласят с едно или друго. И да неќе ќе се съгласат. И да неќе ќе се согласат. Но работата е дека ние мораме да најдеме сили како што Југославија, што немаше сила за реформи. Се покажува и Македонија да нема сила за вътрешни реформи. Същия синдром се появява като Србија. Апсолутно. Немаме сила за реформи. Мораме да се видиме да ги... И не само македонци, сите жители на Македонија, битните луѓе да кажат кај ја гледаат неја. Очигледно тука не ćeme да се видиме и бранејќи си ги своите ставови, пропаѓа народот. Она најжалното што е пукајќи по боговите, ние ги убиваме хората. Значи, стреляјќи по боговете, убиваме хората. И на тој начин не би сакал да бидам еден од тие кои што пука по боговете, а го убива народот. Кај мене беше обратно. Сега јас имам книги кои комуницираат со цела Европа, со сите жители на Балканите. Во моите книги се наоѓаат хора од сите национални заедници, а тие кои беа демократи се покажува дека тие сушно се најголемите националисти. То националисти в случая са шовинисти на една чужда кауза. Това не е национализъм в естествения смисъл на думата. Антиевропейци. А тоа можете од секоја дума да го чуете и од премиерот, и од председателот, и од нивните советници. Тоа е срамно што се зборат тие на телевизија да се Европа да се преиспита што прави со Македонија. Нели тоа безумно? Нели тоа безумно да го зборат луѓе? И да не се търси помощ от европейска държава като България. При всичките така, как да кажа, слабости на живота в България, при цялата некадърност на нашите правителства, все пак България е европейска държава. Абсолютно. Няма по-верен приятел на държавата Македония от България. И тоа е точно. Да. И тоа е точно. Со самото тоа што вие не признавте, а не баравте ништо за возврат. Вие покажавте една големина во вас, која треба ние сите не само мајчински да ја цениме, туку пред се демократски да ја приграбевме и од неа да правевме капитал. Како што Албанија ја поддржува Македонија, што се однесува честно кон нас. Таа не може да не гради автопътишта кон Македонија. Тоест, трябва нова българската политика да бъде преориентирана, да има една нова стратегия за националната ни политика към българите извън пределите на България. На първо място, разбира се, към съседната ни република Македония. Това е интерес на нашия интерес, европейски интерес в името на истината. Благодаря на Младен Сърбиновски за това предаване. Ще можете отново да гледате едно предаване с негово гостуване на 10 август. С това нашето предаване приключва. Надявам се, че сме ви били полезни. Благодаря още веднъж на Младен Сърбиновски. И се надевам дека друг път със задоволство ќе гостувам, ако видам поканен. Приятно. Винаги. До нови срещи, уважаеми зрители.